Кой е тук, бе? Ами най-нещастният човек на земята, казвам се Илиян Петров Недев, и как може 10 часа просия да изкарам само 6 евро и 25 цента. Питам ви, може ли? Какво си купих? Салам си купих, тук дето виждате, го изпърлих. Няма да си прибера буклука. И една бира. И за колко, бе? Ами за 5,25. Толкова съм бесен просто, че аз ако бях в България, ще да изкарам повече там бирата е по-евтина, щях да имам няколко литра бира, да ям, да пия и съби салат. Тук какво правя? Само плача, отчаян съм, депресиран съм от уличната инициатива. Също ми преследват тук във Франция. Избягах от България и там има улична инициатива. В Румъния също, в Унгария също, в Австрия също, в Италия също, в Валенсия. Навсякъде не е добре. И сега съм в Франция. И тук има ужасна работа.